И така след българския веча, като например Елена Йончева, номинирана от Благоевград и подкрепена от Пеевски, става номинация и на Движението за права и свободи за Европарламент. Ама, хайде, тая тема ще бистриме в някое друго предаване, защото е много интересна. А, а, нека да видим сега генезиса на Движението за права и свободи. Много пъти сме говорили как то е създадено, как то е оглавено от държавна сигурност, как то е инфигурирано с агенти, как то е използвано от Комунистическата партия по-късно за плавния преход, как а, всички онези а, стигми, където... Бяха лансирани в този несвършващ преход, движението за права и свободи се превърна от една партия, която трябваше да възстанови несправедливостта от възразителния процес, гледаме кадри именно от българското и селничество на нашите сънародници. За Република Турция, но тази въйпюща несправедливост, движението за права и свободи, което премина от нелегалният и вооръжен период, в който, между другото, с помощта на държавна сигурност бяха направени и кървавите атентати, които българският народ все още има в паметта си на Буново, а, а, опита за, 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 за превземане на самолет във Варна и така нататък. Редица такива символни неща имаше, но имаше и жертви. Имаше невинни жертви, а, които само добре, че е паметта, както на телевизия Скат, така и на а, патриотите, които да ни казват, че тази селническа кампания е била много добре подготвяна от нелегалната турско-освободителна борба, ръководена с. А, а, послания на капачки за буркани от а, а, агента на Държавна сигурност Ахмед Доган. И в тази връзка а, той много умело а, бе лансиран Правили сме а, предавания в, а, в разбулване за онзи прекрасен митинг на помаците, които дойдоха да си искат имената. И тук бе завързан гордивия възел а, между политическото изселване на хора с отнети имена, с опит да се закрие религиозната им идентичност, като, например, Хасан стане Иван и Фатме стане Джорджина или Иванка, но не по-малко Възродително беше, и това много малко хора го знаят, а то е абсолютен факт, че всички тия хора, които са отишли в Турция, докато преминат, са накарани отново да си сменат имената с избор под турските регистри. Тоест, ние едно население от близо 300 хиляди души и в България и в Турция сме ги подложили на абсолютен геноцид. На абсолютна диверсия по отношение на тяхната идентичност. Веднъж от рождените им имена, които са им дали техните родители, сме ги принудили да вземат български, а турците пък ги принуждават да вземат турски имена по списък. Та използването на а, възродителния процес от Движението за права и свободи беше емблематично. Тогава. А, а, движението, абсолютно незаконно вписано като движение, като политическа партия, се влява в а, редиците на учредителното Великонародно събрание, писа и Конституция даже. Но, от този момент, през Боянските ливади, до овладяването на структурите, структуроопределящите а, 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 жизненно важни органи на държавата, каквито са регулаторите, Какви са службите, каквато е съдебната система и каквато е прокуратурата, минаха дълъг период от време. Но движението за права и свободи не е, беше само в този период. То беше държано за, ръки, за ръка и бяха пришити с а, а, такива а, безопасни игли а, до панталона на различни офицери аз ги наричам Магнурската школа, като генерал Гоцев и други такива, които лансираха кадрите на Движението за права и свободи не само в политическия живот на страната, но и в религиозния. Не случайно главният ми в тия Мустафа Хаджи има агентурно име и досието му е изчезнало. Но картончето стои. Агент Андрея и агент Сава са неразривно свързани в структуроопределящата политическа линия на Движението за права и свободи. Да легне върху а, а, незарасналите рани на възродителния процес и винаги с една заявка, че а, реванша, възбудата, а, вдигането на бунт, а, национален конфликт, ако щети гражданска война може да избухне съвсем справедливо и съвсем законно в България. На етнически и религиозен принцип. Поради тази причина, движението за права и свободи, колкото и българи да вкара вътре в себе си, колкото и киряк с си да има, като Цонев, Бисеров а, и други. Сега има и а, редица а, други такива поборници. Накрая а, а, политическия брокер Дилян Певски пък си я и купи, напазарува си я на едро тая партия. Тя никога няма да стане национална. Тя никога няма да може да направи а дори и тази прекрасна целувка. Надявам се, че я вадиме много на време, защото сега Движението за права и свободи е яхнало една експлоатация, че а, ще управлява с Герпи ПП, независимо от това дали Герпи ПП искат. А тук, уважаеми зрители, на този импровизиран а, митинг бе дадена на прошката на пак една такава тройна сглобка Орешарски, Станишев и низвергнатия Лютви Местан. А, точно тук, а, нали, а, ето виждате, а, а, евроатлантизма. А, а, Ма същата, абсолютно същата концепция, която сега на гърба на, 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 а, на Герпи и на а, ПП а, се оформя. А, знамена а, национални, а, а, партийни на движението за права и свободи, червени на, на Комунистическата партия и а, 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 знамената на Европейския съюз. Ами този митинг, който събра там, защото от едната страна виждате народа, а от другата страна, уважаеми зрители, виждате лимузините на властта, толкова флагрантно подреден а, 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 и из, скристализиран а, като демагогия, Трябваше да сложи край на етническия характер на Движението за права и свободи. Ето на възродителите, БСП или БКП, искат прошка от възродените. Възродените, както виждате, им я дават. И край. Значи трябваше да затворим тази страница. Да, ама не. А, а, точно в това се състои и лицемерието на Движението за права и свободи което а, реално погледнато продължава да държи на къса каишка мюсюлманската общност, да експлуатира мюсюлманската обредност в България, но същевременно да а, държи и а, в шах и мат българската държава като цяло. Имаше един премьер като Костов, който каза, че Движението за права и свободи е проклятието за България. Сега се роди втори премиер, като Денков, който каза, че най-голямото зло за България е Движението за права и свободи. Ами как тези думи да не бъдат съществено допринесли именно за красноречивата политическа реализация на рекетьора, на овладителя, на, на втория ешелон на българската държавност. Почти всички регулатори са а, под някакъв начин зависими от а, Движението за права и свободи. Прокурорите виждаме, че са абсолютно зависими от Движението за права и свободи. И даже нещо, което сега се прави а, с промените в новия закон за съдебната власт, вменяват на Висшия адвокатски съвет, уважаеми зрители, не Движението за права и свободи да си подава а, хората във Висшия а, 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 съвет, ами Висшия адвокатски съвет да подава хората на Движението за права и свободи, т.е. да не служи като един смокинов лис. Една със слово. Организация, която по закон би трябвало да защитава правата на адвокатите, става политическа мъжа, маша на движението за права и съди, само и само, защото лъсна кадруването на движението в съдебната власт в съда и прокуратурата. Нищо не се е изменило, нищо не се променя. И а, когато а, ние виждаме а, тази а, агресивност. Естествено с а, а, демонстрацията и на Пеевски да ходи по мюфтийства, да ходи а, по, по, по разни религиозни обрусни, обредности, да дава и то и втари, да, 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 да се не размине. Ами защо не вземе да умеси един козунак, защо не вземе да а, а, раздаде примерно а, а, 100 000 яйца, защо не отиде в а, синагогата път да разчупи а, пасхалния хляб? Не, това няма да се случи. Защото, уважаеми зрители, това не е интересно. Движението за права и свободи ще експлуатира религиозната обърност на мюсюлманите в България, защото държи жив спомена за възродителния процес. Непрекъснато се отваря раната с джобно нощче, по различните митинги, по емблематичните за възродителния процес Тюркан Чешма и още няколко такива места за ежегодно поклонение. Но истинските Борби, които са с ябланската епопея. Аз, като пишещ журналист във Вестник 7, а, имам поредица от стати, а, беседи с а, изселници, не властни на Движението за права и свободи, които са разказали истинските истории за възродителния процес. И вие там ще видите, че партийните секретари с Мисиомански имена. Първи са отишли да а, си сменат имената и първи са започнали да късат билетчета за разговори на турски язик и глоба по 5 лева. Имаше един и такъв народен представител от Помаклък. Но, когато имаме а, в политическа злоупотреба, както подчертахме в първата част на предаването, Движението за права и свободи желая сега да ни управлява Тоест, овладяването на, на държавността е факт, но сега то иска властта, тоест да ни управлява директно, като етническа партия. Е, смятате ли, че това е редно, уважаеми зрители? Смятате ли, че това трябва да бъде допуснато? И до кога? Ословният флагман на предаването разбуване е да разнищва тези взаимовръзки. Но оставаме като самотна птичка, която очебийно пролет няма да направи, една камбана, която отеква в медийното пространство, една социална истерия, която много хора ми казват, защо си го причиняваш, като нищо не постигаш? И аз на тези хора ще им кажа следното. Причинявам си го, защото ако и тази камбана и този глас а, замлъкне, всичко ще бъде много елементарно прието. И никой няма да има критичен поглед върху това една държава да се управлява от етническа партия на мълцинството, една държава да се управлява със страха от а, а, репресията, на отговора на възродителния процес, защото ние знаеме, че движението за права и свободи има и терористична дейност, преди да започне да се прави на политическа. Ние знаем и от Близкия изток, как а, двете крила на политическото и на радикалното, а, вече а, религиозно, но и военно а, формирование на Хамас причиняват щети и всичкото това нещо ние го знаем. А същевременно службите, съдебната система, прокуратурата, регулаторите, от които зависи нашия живот, всичко това работи, включително и мисиоманското изповедание, работи за движението за права и свободи. И то, тъй като никога няма да стане национална партия, определя нашите национални съдби. До кога? Докато ние не се отървем от две много важни злини за България ДС и ДПС. Това са, уважаеми зрители, язвените и туморните клетки, които могат да ни доведат и до летален край. Защото ако ние не вземем мерки, ако нямаме хирурзи, които да помогнат на организма на България да отстрани тези туморни клетки, бъдещето на България не е хубаво. Онова, което се прокарва сега в различните а, разкрития и за Турски поток, и за Боташ и така нататък, е изключителното влияние на движението за права и свободи. И между другото, една много а, емблематична статия, ето тук ние виждаме а, отговора на всички въпроси. Прословутата реч на Ахмед Доган, че от него зависи всичко. Той управлява обърчите от фирми. От него зависи кой да бъде и кой да не бъде в економиката на тази страна. Вие разбрахте ли го, уважаеми зрители, че той в УНЕСА на този транс който обиколи България и събра над 2-3 милиона гледания, не ни даде отговор на въпроса защо сме допусани това и до кога ще го търпим. А тази а, а, програмна реч, защото ние не сме го чували той много да говори, но тук е безкрайно откровен и циничен. Нарочно не съм му дал а, а звука, защото винаги се дразна че а, философското материализиране на властта беше толкова откровенно казано и българския политически елит не го разбра. Напротив, съгласи се и му даде още власт. Даде му ДС, му даде и Дилян Пеевски, с което му даде още власт. Дилян Певски каза, аз ще бъда министър председател на тая държава. Нищо, че съм а, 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 намагнетизиран. Нищо, че Америка ме преследва за корупция. Ама Елена Янчева, както го каза, а, не мога да се съгласа с... Ако ме беше поканила Герпа, ама движението за права и свободи е друга работа. Те питат, ама, ако, какъв е проблема, нали? Тук имаме магнитски. Еми то магнитски за България не въжи. И <сък> е как да не въжи? Еми за Европа, нали? Ти ще представляваш движението за, на магнитизираното движение за права и сауди и на магнитизирания председател на движението в Европа. Няма значение. Важното е да има кинти. Точно а, 40 бона получава тази а, левичарска а, годеница на Сергей Станишев и ще получи 25 бона в евра а, като пенсия. Ами, а, всичките тези летения а, и, и, и живот на гърба на европейския данекоплатец, тая а, широка вакханалия, с, с идеята, нали? пътуват с нискобюджетни авиокомпании за 50 евро, ама изписват, че пътуват с коли за по 1200, защото там се плаща на километър. Най-разни такива тънканажи има покрай това евродепутатство. А ние реално погледнато не разбираме какво нашите евродепутати ще правят или правят в. Европарламента. Ето на сега имаме двама такива, Волгини а, Дончева, а, а, Елена Йончева, които, влизайки в парламента, Европейския парламент, като външни за политическите партии, които ги изпращат там, ще се модат като мухи без глави да се ориентират в кое политическо семейство ще влязат. Ама, реално погледнато, ето и това е общия камуфлаж. Колкото движението за права и свободи ще стане национална партия, толкова и ние ще имаме възможност да изпратим читави европейски народни представители, които да представляват българския национален интерес в структурата и сърцето на Обединена Европа.